Какво става, баща? Аз съм Уидър, тук с мене е... Не знам кой. Здравейте, хора. Кой си ти, бе? Гендър. Същия, само че си не е сменил името Букук. Да, само че говори на български. Да. Като българин. Не, китаец. Чакай, бе, тук ще го направим, бе, ще ти направя дупка, виж, бе. Кифте, чакай се и... Как искаш да се сбъркам? Не искам да го бъркаш. Пази се, че ще удара, бе, топа не Не може. бе, дай направим Infinity Water. Еми, за какво, бе? Еми да имаме безкрайно. Прави е тука. И аз ще направя тука. Колкото така ще стане и така. И то И какво направихме сега? безкрайна вода. Ама Саша ни трябва по такова. Попа. Еми имаме колкото слава. Слават къде слагаш, ето слагаш и се слага там. Ти го направи, че аз го бъркам. Така се прави, то тук така ще стане и то ще умре така и добре. И чай, саплинги. И това е клип за Welcome в my new channel in the fuck YouTube. Ай, fuck, ма, как се оплаших. Аз имам саплен. Аз ти го пуснах. Не, аз дървото ти го пусна, но той така умря и то... Дървото ми пуска. Пускай ти. Или ти му пускаш на него? Посади саплинг, чакай. Все едно от двете. Посади саплинга е тук. Не, чакай. Чакай. Къде е плътна земя? Чакай. Гледаме на вътре. Ето това. Чакай. Малко прецаках работата. Тук го посади. Тук. Тук? Да. Така, тук това ще го вземем. Ще го преместим. Не прави крафтинг, ще направим. Това ще направим. Не прави. Честа, къде ти е честа? Ето така. Аз направих кирка. Я хвърля, събера каблстон да взема. Искам ашивмент. А то тук няма ашивмент. Ами мисля, че няма. Бе, има бе, как бе? Не, това не са такива ачивменти. Кирката е... Има бе, има, аз си взех. Тук ще за малко. Да имаме генератор. Да ти бързя. Какво? Той генератор направо не ми дава. Не ми дава да. Мерси за каблстон все пак. Моля. Как Печка е направо. Как да го направя тук? Моля не законе печка. Така, не каза какво ми е печка, ти вак. Еми няма какво печем от. Колко имаш? 7. Си имам 6. 7. Опа. 8. И аз 8. 9. Събирай за там, ще си правим нещо. Ще разширяваме още. Не, ще приключвам епизода, защото такова. Да, предполагам вече знаете кой бях преди, така. Офа, къде отиде? Ако искаш да кажеш нещо, казвай сега. Абонирайте се за Гендър Бой. И да не умреш. Няма се абонирате за никой, само за никой. Опа. И да. Това е за Welcome епизода. То стана геймплей, но няма нищо. Може да дадете дизлайк на грозния Уидър. И да не се абонирате за тъпанара Ендър. Да. Айде, свърши. Не бе, чакай бе, Букук. Какво ще кажем още? Да знам. Бях не знам си кой си, сега вече това няма значение. Продължавам да правя аватари.
там продължавам да правя дизайни, ще видя там с интрото как ще се уредиме. Кажете хина YouTube, кажете хай на YouTube, чакай малко, че забравихме да направим, то в крайна сметка няма нищо. Не купля. Така. И да, това е за кържавия епизод. Надявам се да ви хареса. Не можете да се абонирате. Не можете да давате... За никой няма да се абонирате. Можете да не давате лайкове. Или не можете да не се абонирате. Или там да не давате лайкове. Такива простоти, абе да. Еми, казвай чао. Чао. Бай.